С издигане на българския трибагреник под звуците на националния химн започна тържествената програма за отбелязване на националния празник на Република България в Кюстендил. На празника присъстваха народния представител Петър Петров, областния управител на Кюстендилска област Виктор Янев, изпълняващия длъжността кмет на община Кюстендил Светослав Василев, председателя на Общинския съвет, кметове, представители на политически партии, неправителствени организации, участници в патриотични сдружения, ученици, футболни привърженици, рокери и много граждани. Възпитаници на второ основно училище Даскал Димитрий в града изнесоха рецитал, в който присъстващите станаха съпричастни с падането на българския народ от османско владичество, дейността на Левски и десетките радетели за свобода и единство, априлското въстание, героизмът на Шипка и извоюваната българска свобода. Стене българска майка, сълзите изгарят лицето, за яничари взеха детето, за братката бавно на рамената се свлече, а болката тя разкъсва сърцето. Присъстващите сведоха глави и запазиха едноминутно мълчание в знак на признателност към всички загинали за свободата на България. На паметника Булаир бяха поднесени венци и цветя. Участничките в тази годишното издание на конкурса Девойка Кюстендилска пролет раздадоха над 1000 български знамена, подсигурени от община Кюстендил. Раздаваме знаменца по случай празника, националния празник на България. Идеята ви каква е? Какво ще желаете на Кюстендил? Да запазят българското си, да не губят това, което имат. Живи и здрави най-вече. И все така да продължаваме нагоре и напред.